Всичко започна една година по-рано. Точно една година. Мечтата за Патагония беше в сърцето на всеки един от нас и сякаш чакаше подходящите условия, за да разцъфне в умовете ни. Точният момент, точните думи, които катализираха този процес, бяха: хайде да направим нещо заедно. Къде е Патагония? Какво? Серо Торе. Изборът беше лесен, но до тук с лесната част. Трябваше да се подготвим и да използваме остатъка от зимата, да подобрим уменията си. Да довършим старите проекти в България и да започнем нови заедно. Да тренираме в реални условия по стени в Алпите, където целите не бяха по-леки. И да си припомним колко лесно нещата могат да се объркат и как в критичните моменти можем да разчитаме само на себе си като екип. Трябваше и да намерим спонсори, да ги убедим, че 3000 метра не са по-малко от 8000. Да преглътнем суеверията си и уверено да обявим пред всички целите си. Много по-уверено, отколкото рано се чувствахме. Да насочим към себе си прожекторите и да поемем огромния товар от очакванията на приятели, познати и непознати. През тази една година образът на патагонските гранитни игли беше фона, на който се случваха животите ни. Всяко действие беше подчинено на крайната цел – да яхнем дракона. Патагонските Анди са естествен склад на едни от най-сериозните и непревзимаеми скални формации в света. Зашеметяващи скално-ледени върхове с отвесни стени, достигащи до 1500 метра вертикали. Природата е свирепа, върховете са обградени от системи на трудно проходими ледници. За капак тази застрашителна топография е нескончаемо нападана от жестока метеорология, ветрове и бури, често достигащи над 200 км в час. Ел Шелтен традиционно ни посрещна с много вятър и информация за неуспешни опити на италиански, норвежки и новозеландски свръзки. Веднага се насочихме към изпълнение на първата си цел, като използвахме първите 2 дни хубаво време да излезем в планината и да изградим базов лагер под източната стена на Серо Торе. Тази първа мисия ни даде възможност да разузнаем лесната част от подхода, да изнесем повечето екипировка и да се докоснем до планината. Внушителните гледки от двете страни на ледника Торе, колкото ни мотивираха, толкова ни респектираха. А хубавото и тихо време през първите 2 дни създаваха само фалшиви надежди, че времето ще е с нас и ще ни се получи лесно. И черния сух хляб е изключително вкусен. Е пица. Отдавна не съм се наслаждавал. Даже ми е по-вкусно, отколкото една пица, дето ям. Направо. Не че не бяхме гладни тогава, ама... Да, сега ми е, но... Значи аз по-вкусен хляб в живота си не съм ял. Това е със сигурност. Веднага след това започнаха и проблемите. Първоначално Виктор, а после и Мартин получиха травми в крака, които заплашваха да ги извадят от строя за дълго. Времето се влоши трайно и ни затвори в рамките на града. Експедицията ни се превърна в нещо като литературен клуб, тръгнал на кулинарен туризъм. Изчетохме десетки книги, а времето за готвене и ядене бяха най-интересната част от ежедневието.
Слабата интернет връзка беше използвана предимно за добиване на актуална метеопрогноза, разчитането й беше едно от малкото ни групови занимания. Катеренето на спортни маршрути и болдери бяха малка утеха и вял опит да поддържаме форма и добро настроение. Пръстите ни станаха по-силни и ние заякнахме, но мотивацията ни вървеше надолу, защото все пак не за това бяхме дошли тук. Ще имам чувството, че най-хубавите дни ги прекарваме по заходите. Растящото ни нетърпение и психическото бреме, които сами си налагахме, че трябва да успеем на всяка цена, ни караха да правим необмислени опити за излизане в планината и да се опитваме да използваме кратки и съмнителни прозорци от хубаво време, като това единствено ни спечели прозвището The Approach Team. Погледите ни постоянно бяха отправени към планината и нейните върхове, но рядко виждаха нещо повече от препускащи облаци и плътно обвили целите ни, сякаш да ги скрият от нас. 4 часа палатка правита, цялото беше в сняг, без лавинна лопатка, много готино се копа. Стигнах до пясък, изравних пясъка, направих каналчета, защото това като се стопи пясъка ще стане една голяма локва тук. Като къмпинг. Като капак на всичко беше и обострилата се херния на Гришата, резултат от тежките раници и най-вече на един порив на вятъра, който го захвърли сред камъните като парцалена кукла. Тази контузия нямаше как да отшуми за няколко дни и наложи Гришата да се върне в България преждевременно, за да бъде опериран. Това беше най-тежкият удар, който получихме този първи месец и наложи сериозно да преосмислим плановете и тактиката си. Така, останалите трима направихме първи си сериозен опит да минем от западната страна на Серо Торе с цел да разузнаем тази сложна част от подхода, а и се надявахме съмнителната прогноза за 2 хубави дни да се сбъдне и да ни позволи евентуална атака, въпреки че тръгнахме в лошо време и снеговалеж. Портата към западната страна се нарича Колштандарт. За достигането трябваше да бием партина в дълбок пресен сняг и да се надяваме, че ще успеем да преминем нацепения ледник без да пропадаме в него. Финалните 200 метра от 60 градусов леден склон сякаш бяха най-спокойната и предвидима част от подхода. След спускането с рапели се озовахме на едно тотално непознато място, заобиколени от вертикални скали, лед и гигантския континентален ледник, някъде пред нас обвит в мъгла. Усещането за самота беше почти смазващо. Нищо не ни подсказваше, че сме добре дошли. От тук поехме на юг, подсичайки Торе Егер, като крайната цел беше достигането до основата на Кол де Есперанца. Заради лошата видимост обаче не бяхме много сигурни къде се намираме. Денят беше твърде напреднал и решихме да изкопаем снежна пещера, където да бивакуваме и да се надяваме, че другата сутрин ще заварим хубаво време. Запушили сме входа, защото тази Патагония просто не спира да духа и да нафуква и да какво ли не. Кажи къде сме? Къде сме? Не знаем. Не знаем. Всъщност не знаем, да. Всъщност не знаем къде сме. Някъде между Колштандарт отзад и Кол де Есперанца. И на нас малко отзад ни види. Да. А това някъде... Това е много обширно понятие, между не си личи на снимки, обаче на живо много обширно понятие. На сутринта намерихме 40 см нов сняг и още по-лошо време. По нас почти нямаше суха дреха и така без да се замисляме, опаковахме багажа и поехме обратно. Качването към Колштандарт се изразяваше в катерене по тесни обледенени камини, което в комбинация с вятъра и сипещия се сняг може да се опише само с една дума и тя е отвратително. Почти изкатерихме Кол
до Есперанца обратно. Духа зверски. Зверски. В тясната фуния, където се намирахме, вятър беше брутален, а усещането като между коловозите на два движещи се влака. Надолу ни очакваше виелица и сняг до гърдите и някакси успяхме да се приберем в лагера без да активираме нито една лавина или да пропаднем в някоя цепка. И макар да не успяхме да направим реален опит за изкачване, бяхме доволни, че сме разшифровали още един сегмент от пъзела Сероторе. Беше ни ясно, че тройната свръзка е бавна и неефективна и това наложи спешно да търсим някой, който да запълни вакуума от заминаването на гришата. За щастие, този проблем се разреши почти веднага в лицето на гърка Панос, който вече беше изкарал един безплоден месец в очакване на дълъг прозорец от време за реализиране на основната си цел в Патагония – солово изкачване на Фицрой. I'm calling to God. God, do you hear me? Hello? Stop it! Stop the fucking rain! Please stop it. Do something for us. Why you don't respect our efforts? There is no good reception, I think. Имахме шанс да се сработим по време на един двудневен прозорец от хубаво време, който решихме да използваме за атака на някои от по-ниските игли в масива на Фицрой. Така, разделени на две свръзки, се отправихме към иглите Гиаме и Мермос с цел бързи еднодневни изкатервания. Заради дългия период от лошо време, състоянието и на двата маршрута беше далеч по-зле, отколкото очаквахме, а цепките често бяха обледенени или запълнени с лед и това правеше катеренето много бавно и мъчително. Но това, което спря и двете свръзки малко преди достигане на върха, беше внезапно влошилото се време, заплашващото да се превърне в истинска патагонска буря. Върхът беше твърде близо и твърде изкушаващ, но все пак здравия разум наделя и поехме обратно преди да е станало твърде късно. Разочарованието от поредния неуспех беше трудно да се потисне, но положителните страни на тези две изкачвания бяха на лице. Получихме ценен урок по патагонска метеорология, добихме увереност, че при хубаво време можем да се справим с по-големите цели, а Панос категорично намери мястото си сред нас. Драги зрители, озоваваме се в ситуация, в която сме заключени, гладни, седим отвънка и не може да си влезем. Нямаме ключ и Виктор ще прави отчаян опит да се мушне през едно прозорче. Почти веднага след опита ни по Гиаме и Мермос получихме още един тридневен прозорец, който позволяваше да атакуваме някоя по-сериозна цел. Виктор и Мартин се насочиха към Сероторе, за съжаление отново неуспешно, този път заради твърде топлото време. Другите двама поехме към Фицрой и изкачване по франко-аржентинския маршрут. След пристигане на Пасо Супериор, базовия лагер за атака, опитът и добрия нюх на Панос си проличаха, когато по негова идея се разходихме до основата на стената, за да проверим отблизо състоянието на маршрута. Това, което видяхме, беше твърде много сняг по скалата и по всичко личеше, че атаката на Фицрой щеше да се провали. Затова без колебание преминахме към план Б – изкачване на съседния Пойнсенот по класическия маршрут Уилямс Кохрейн. Стартирахме в 3 часа от палатките и час по-късно бяхме в основата на скалата. Там се оказа, че сме тръгнали последни и пред нас има тежък трафик от 4 свръзки. За да изпреварим хората пред нас, трябваше да сме максимално бързи и да катерим изцяло на френска свръзка без да спираме. Първата част от маршрута беше диагонална 70 градусова снежна рампа, технически лесен терен, но почти невъзможен за осигуровка.
Пасаж на тази първа част беше 2 въжета микстово катерене по вертикална скала. Веднага след това започваше втората част от маршрута, която трябваше да е катерене по скала с максимална категория на трудност 5+, но отново скалата беше нафукана с сняг и това наложи да катерим с ръкавици и зимни обувки. Okay, we got lost 3 times. It was very frustrating. I almost thought that we are going to bail. But now we find a way. We found a way. При още едно загубване рискувахме да се забавим твърде много и да се върнем преди да сме стигнали върха, защото времето напредваше, а не бяхме предвидели бивакуване на стената. За щастие това не се наложи и 2 часа по-късно бяхме на върха. Изкачването на Пойсенот беше първият успех на експедицията и сякаш чупи хватката на лошото време и мал шансът, който ни преследваше. А най-доброто тепърва предстоеше, макар и още да не го осъзнавахме. Наред с изкачването на Серо Торе, като друга най-значима цел на нашата експедиция беше прокарването на нова премиерна линия по някои от скалните гиганти на Патагония. Българска премиера в Патагония звучеше много съблазнително, но и респектиращо. Подходихме с много неизвестни, но и голямо желание за премиерен маршрут. Трябваше ни логична, елегантна и завладяваща линия от чист гранит. Решението дойде съвсем естествено. Подход към бивак Норуегос в основата на източната стена на Серо Торе минаваше под вдъхновяващи гранитни игли. Времето прекарано там преминаваше в мислено очертаване на нови и нови катерачни линии по върховете над нас и съвсем спонтанно стигнахме до изборна линия за нашия нов проект. Премиера по 500-метровата северна стена на Ел Мочо. Харесахме си красива и логична система от перфектни цепнатини. После сверихме идеята с гидовника, линията беше свободна. Първите 2 въжета катеренето вървеше с нормално темпо. Постепенно обаче сложността нарастваше, докато не се натъкнахме на следи от предишни опити. Разочарованието, че нашата линия катерена беше огромно. Чувствахме се ужасно и страшно тъпа ситуация, като да сме попаднали в капан. Трябваше ни време да осъзнаем, че всъщност това е евакуация на някоя свръзка, която е пробвала същия маршрут преди нас. Чак по-късно разбрахме, че всъщност тази линия е била цел на словенци, американци и аржентинци. Това обаче породи нови страхове. Щом катерачи преди нас са се връщали, значи са се натъквали на непреодолими препятствия и опасенията ни се оправдаха. Цепките станаха глухи и отворени конусовидно навън, стената се изправи, скалните клинове не се забиваха, френдовете държаха едва. Доста ненадежни осигуровки. Ще продължаваме ли или ти хареса? Братле, тази рулия с това не ми хареса. Страшен звук. Как е, бай Викторе? Тавани ли са? Зор ли е? Ами малко сме се набили в големи шамари. Трето и четвърто въже бяха кошмарни. Имахме ден, в който успяхме да завоюваме само 3 метра нов вертикален терен. Ужасно бавно и трудно изкуствено катерене. Взе да ни обзема отчаяние, везните накланяха към поредното ни отказване на свръзка по тази линия. Решихме да се евакуираме, силно обезсърчени и отчаяни. Времето се влоши осезаемо и най-бързата ни евакуация всъщност бе да се спуснем по изградения парапет. Бяхме и сигурни, че това е поредният ни провал в Патагония. Случи се така, че именно лошото време всъщност ни помогна. Добре, че оставихме всичко по стената, защото след заслужена почивка в Ел Шалтен решихме да се върнем и да продължим започнатото. Надявахме се да налекне теренът, така и стана. Виктор пое следващото кошмарно въже с надежда, че ще се получи.
и се получи. Катеренето тръгна, пак бе трудно, но някак си поне напредвахме. Преодоляхме таван, после няколко вертикални цепки и се озовахме на средата на стената на перваза, разделящ стената на две равни части. Втората част от стената катеренето потръгна. Отново чувствахме перфектния синхрон между нас двамата. Бяхме щастливи, напредването носеше истинска наслада. Вече знаехме, че ще се получи, просто беше въпрос на време. Бяхме изкачили половината стена в 6 трудни, но много красиви въжета. Показа ли на света как се бори прасе с тиква? Точно така беше, между другото. Много трудно, няма къде да ги учим тези цепки. Някой път усещам като сложа правилно ръката я заклеща и бати кеф. И съответно, в повечето случаи, слагам я нещо, причупвам вътре на някакво ръбче, бати се. Следвахме логичния релеф. Диагонална система от цепки надясно ни изведе в отвесен, но лесен винкел. 30-40 метра над него се виждаше краят на стената, снежния върхов купол на Ел Мочо и финалът на 5-дневните ни усилия за премиерен български маршрут в Патагония. С Марто сме притеснени. Сериозно преценя, между другото. Виктор доста надебеля. Мислиме да му спираме да учи далечето. Надебеляло е много лошо момчето, нещо. Спираме да учи далечето и вече порциона го намаляваме доста. Да, направихме хубави изкачвания. Се върнем като търкалещи се. Да. Малко намаляме порциона. Няма как. 4 дена или 5 дена едно 7 бори. Даже някой казах, че е и 7А плюс. Днеска го мина много трудно, не знам кой опит, даже имам малки подозрения, че леко потря на болата с левия крак. Да. Ама да не го казваме, да. И после на 1.6 БЦ падна. Да, на 1.3 Вика, щупи ми се стъпка. Ми вика, много си дебел, как не да си щупи стъпка. Бон апетит, че това. Бон апетит. Кажи бон апетит. Бон апетит. Чакай да бъдли. Как бе? Чакай да бъдли. Да не бе. Ти виждава ли си? Ти виждава ли си се да попрелиш? Братле, това е от приятелско чувство. Връх Серо Торе е короната на патагонските Анди и един от най-красивите и трудни върхове на Земята. Величието на тази скално-ледена игла респектира и най-добрите катерачи, стекли се от всички краища на Земята. Тук височината не е фактор, тук господства невероятното трудно и технично стенно катерене, замесено с вечно лошото време. Серо Торе е висок само 3102 метра, но разполага с отвесни стени, достигащи над 1200 вертикални метра. Няма лесен път за достигане до най-високата му точка. Всички стени са трудни, отвесни и недружелюбни.
Утрото нахлуваше мъчително бавно от изток. Опожаряваше околния ландшафт и създаваше измамното усещане, че човекът е добре дошъл. Бяхме една обща капсула от мечти, опасения и надежди на десетки километри в планината. Институцията на страха продължаваше да ни сковава. И двамата знаехме, че е сега или никога и че заровете са хвърлени. Серо Торе шепнеше имената ни като сирена. Чакахме повече от месец за този прозорец, а при следващия ледниците зад нас щяха да бъдат невъзможни за преминаване. Кол де Есперанца, премката на надеждата. Тук толкова мечтатели са катастрофирали в бруталния авторитет на Серо Торе, че почти можеш да ги усетиш. Сега беше наша ред да рискуваме. Движехме се бързо и безразсъдно на френска свръзка, а виелицата обвиваше сетивата ни и прекъсваше комуникацията ни. Крещиш, а вятърът помита думите ти. Парчета лед, счупени от мен, се разбиваха в лицето, раменете и ръцете на Марто, който крещеше напразно да спре да се съберем. Потело му лицето и ръкавицата му бяха в кръв. Нямахме избор. Не искахме капанът на Серо Торе запад да щракне и да ни заключи без газ, течаща вода и провизии. Страхът от вятъра никога не е бил по-силен. Усещахме как затишието над Хел Континентал тиктака секундите си, а ветровете реват някъде далеч, стопени в хоризонта. Претърпяхме първия си сблъсък с вертикалния сняг на снежните гъби. Беше език, който не говорехме и който не разбирахме. Психиката ни се адаптираше трудно към хазарта. Към 40-50 метровите нестабилни вертикали, по които осигуряването не функционира, а падането ще означава смърт за двама. На това място се чувстваш като изтласкан от прибоя на собствените си болни амбиции. На запад светът беше заличен от пустотата на континенталния ледник. Сюрреализма на Серо Торе започваше да се просмуква в съзнанието ни, докато върхът се изправяше тихо и титанично над главите ни. Навлизахме в микстово катерене с дължина от около 150 метра, което отново преодоляхме на френска свръзка. Представляваше интересна и стръмна смес от монолитен гранит и монолитен лед. В края на тази секция гранитът постепенно отстъпваше, докато накрая съвсем изчезна. Пред нас мълчеше една напълно отвесна 60 метрова ледена стена от монолитен небесно-син лед. Повърхност без слабости, форми и въображение. Виждахме как над ледената стена се надвесваха снежните гъби на върховата пирамида и когато стигнахме в основата им, сетивата ни бяха пометени от окончателната извънземна сценография. Гигантските снежни гъби бяха несъзнателни произведения на ветровете и тяхното стихийно насилие, а ние се лутахме между тях на цената на преглътнати рискове. Една безобидна контузия тук, просто изкълчване и си мъртъв. По постепенния начин на запалена восъчна свещ. Релефът по западната стена на Серо Торе може да варира от напълно възможен до напълно невъзможен и това се определя от сезонната геометрия на снежните гъби. Те често се завихрят около собствен кух център. Образуват ледени тунели, които трескаво започнахме да търсим. Първият 30 метров леден тунел беше облегчение, а когато вторият се заключи около телата ни, върхът се приближи на 60 вертикални метра от нас. Думите на Марто разкъсват надигащия се вятър. Казва, че не изглежда толкова зле. Не му обърнах внимание. Съзнанието ми все още беше заключено в утробата на последния леден тунел. Над нас небето беше окончателно доминирано от ледена катедрала, която завършва гранитната кулминация на Серо Торе. Изминават 3 трудни секунди, в които животното, което оцелява, и човекът, който се осъществява, се сблъскват от обратната страна на лицето ми. Не изпитвам съмнение, че следващите 50 метра ще бъдат най-трудните в живота ми. И все пак, да оцелееш не е достатъчно, за да живееш. Стиснах се чевата, забравяйки да монтирам крилата на клюновете и се втурнах напред, замаян от собствения си избор. Тялото ми тръгна последно. Спомням си как сърцето ми биеше над бездната и накара целия свят да спре. Как вятърът размяташе свободно въжетата, които просто не бяха включени никъде. Без крила клюновете на сечивата ми раздираха снега и не задържаха в него. Излязах от рушащия се халф пайп в първата третина и навлязах в надвесената част на снега. На този етап ръцете ми започнаха да отказват. Усещах как дланите ми се свличат от дръжките и имах няколко секунди да извадя осигурителната си лента и да я закача за едното сечиво. Бях сигурен, че ще излетя с него и с този ад ще се приключи, но нямах никакъв друг избор. Когато отворих очи, бездната все още зееше под мен. Не смеех нито да мърдам, нито да дишам. Ровех с второто сечиво в снега, но то отказваше да поеме тежестта ми, за да мога да освободя това, на което вися. Накрая успях и продължих с траверс по надвеса, за да се включа в кратък тунел вляво. Излазих някак вътре и си опрях гърба. В ледената отроба останахме само аз и дъхът ми. А няколко метра по-нагоре всичко приключи.
В цялата ми катерачна кариера има само 2 момента, в които съм плакал от щастие на самия връх. Първият е на Монблан, когато преди няколко години 40 души се качихме заедно с Иван Кожухаров, наш приятел алпинист, обездвижен след катерачен инцидент в Алпите. Втория път беше Серо Торе. Това е последната снимка на брат ми. Заснел я малко преди да загине. Беше тласнат към този връх от една негова мечта да изкачим нещо заедно. Той беше лекар, не искаше да става алпинист, не искаше да бъде катерач, просто искаше да бъдем някъде заедно и да постигнем нещо заедно. И смъртта му ме научи на нещо много важно. Мисля, че за да разбираш живота не е достатъчно да се научиш на това да живееш, нужно да се научиш и да умираш. И във всяка една сутрин, в която се събуждах след случилото се, може да се каже, че умирах. И мисля, че в това е истинското безстрашие. Алпинизма в своята крайна форма е страхове и суета. Безстрашието и животът се случват, когато нещо в теб се пречупи и ти се съхраниш въпреки него. И това, което искам да кажа е, че го обичам с цялото си сърце и заради него и заради себе си не бих позволил той да се превърне в третата опорна точка, без която не мога. Ще продължавам да живея живота си по най-пълноценния ми възможен начин и заради себе си и заради него.